Здравейте, прекрасни! Радвам се, че отново сме заедно. Добре дошли в 3-дневното предизвикателство Рестарт за мами. Това предизвикателство е подходящо за мами, които вече са минали възстановителния период след раждането и секциото и могат да продължат с следващите по-интензивни упражнения. Тук ще надграждаме всичко, което учихме в основния курс, в базовия, дишането, активирането на тазовото дъно, активирането на дълбокия корем и ще укрепваме, ще работим за надграждане. И сега искаме да се припомните всички как сме правили стягането, как сме правили отпускането. Знаете колкото е важно отпускането, толкова е важно стягането, обратно колкото е важно стягането, толкова е важно отпускането. Тук ще приложим всичко, което сме научили до сега. И нека да започнем с няколко упражнения, с които ще активираме отново тазовото дъно, дълбокия корем, с една идея малко по-интензивно и ще продължим с следващите по-интензивни упражнения, укрепващи структурата и мускулатурата на цялото тяло. Нека да започнем на ръце и колене. И започваме с раздвижване на гръбнака. Пускаме коремчето, отваряме гърдите, вдишваме и издишваме с хубава извивка нагоре. Брадичката да докосне гърдите. Много пускаме надолу, вдишваме и извивка нагоре, издишваме. Пускаме надолу, вдишваме. И издишваме. Сядаме, въртим ръцете, хубави кръгове. Нека да раздвижим раменете. Въртим напред, въртим назад. Чудесно, пускаме едната ръка на пода, с другата ръка се протягаме над главата. Хубаво да разтегнем сърдечната част, поглеждаме към тавана. Връщаме се обратно. Пускаме другата ръка в страни. Протягаме се и поглеждаме отново към тавана. Повтаряме всяка страна. Чудесно, слагаме ръцете зад тила и правим кръг с главата. Нека да загреем хубаво, да раздвижим цялото тяло. И на другата страна. Още веднъж. Чудесно, минаваме отново на ръце и колене. Изпълваме десен крак. Пръстите са в пода. Натискаме назад. Пружинираме леко. Пружинираме. Имаме коляно напред. Пружинираме. Коляно в страни. Натискаме назад. Коляно напред. Натискаме назад. Коляно в страни. Още веднъж. Напред. Още веднъж в страни. Оставаме в страни коляното. И пружинираме тук горе. Затваряме коляното долу. Отваряме в страни. Имаме 5, 4, 3, 2, 1. Имаме другата страна. Изпъваме другия крак и натискаме назад. Пружинираме. Назад. Добре. Сега имаме веднъж назад, веднъж напред коляно. Веднъж назад, веднъж в страни. И още няколко. Напред. В страни. Продължаваме. Напред. В страни остава крака, в страни. И сега затваряме. Отваряме. Продължаваме. Още веднъж. Чудесно. Сядаме назад, изпънете ръцете. Хубаво напред, пускаме челото на пода. Чудесно. Сега минаваме отново напред и започваме с първото упражнение. На колене се пускаме таза напред. Пускаме лакти на пода. Пускаме си таза. И сега ще приложим диафрагмалното дишане. Сега вдишваме в коремчето и с повдигането на таза издишваме от корема. Като тук едновременно с това стягаме и вагиналните мускули, прилагаме и кегел упражнението. И започваме с вдишване нормално и издишваме от корема и стягаме едновременно вагиналните мускули, пускаме долу, вдишваме и горе издишваме. Пускаме долу, вдишваме
И повдигаме нагоре, издишваме се през това време. 3, 2, 1. Пускаме долу, вдишваме нормално. И издишваме нагоре. 3, 2, 1. Пускаме надолу, вдишваме нормално. Повдигаме нагоре, издишваме. 3, 2, 1. Супер, продължаваме още 2 пъти. Вдишваме нормално. И издишваме. 3, 2, 1. И последно, вдишваме тук. И издишваме горе. 3, 2, 1. Чудесно. Справяме се на ръце и колене. Минаваме. Така, ръцете са точно под раменете, коленете са точно под хълбоците. И тук имаме вдишване в корема и издишваме с повдигането на ръка и крак. Връщаме. Вдишваме, повдигаме. И сега оставаме тук. Вдишваме в корема, лакът в страни, коляно в страни, връщаме и пускаме. И започваме с 1. Лакът, коляно, връщаме, пускаме. На другата страна, другата ръка и другия крак. 2. В страни, пускаме. Имаме 3. Пускаме. 4. Спънати, ръка и крак. 5. Напомням, издишаме въздуха от корема. 6. Много важно да издишаме въздуха от корема. Връщаме долу. 7. Пускаме. 8. Пускаме. Още малко. 9. И 10. Чудесно. Почиваме няколко секунди. И за следващото упражнение сме отново на ръце и колене. Ето тук. Ръцете са точно под раменете, коленете са под хълбоците. И тук имаме отново вдишване в корема и с издишването от корема вдигаме коленете нагоре и задържаме. Имаме вдишване едно и издишване горе. Едновременно с повдигането стягаме и вагиналните мускули за още по-силна активация и стягане в тазовото дъно. Вдишваме в корема и издишваме горе. Вдишваме в корема и издишваме от корема горе. Сега оставаме тук горе. Коленете са на 5 см разстояние от пода. И започваме да вдигаме дясна ръка. Ляво. 2. Дясна. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Последно. 10. Пускаме коленете. Поемаме си въздух. И след малко отново вдигаме коленете. Издишаме въздуха от корема. И тук започваме да изпълваме десен крак. Връщаме ляв крак. Връщаме десен. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Пускаме коленете на пода, сядаме назад, изпъваме ръцете. Нека починат ръцете. Сега преминаваме на една страна, за да застанем в един страничен планк на колене, като лакът е точно под рамото. И тук повдигаме нагоре таза, в страничен планк сме. Така, пазим баланс и започваме с дясната ръка или ръката, т.е. която е отгоре, примерно дясна, изпъната и имаме докосване на лакът и коляно. И връщаме. Имаме 1. Издишваме. Вдишваме в корема, издишваме от корема. 2. През устата, от корема.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме. Добре, нека почине за малко ръката и се връщаме обратно в същата поза. Чудесно. И тук имаме отново ръката изпъната над главата. Пускаме тази да докосне пода и връщаме. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последна, 10, супер. Добре, пускаме, чуваме си и се обръщаме на другата страна. Нека починем няколко секунди. Минаваме на другата страна, се обръщам така, че да ме виждате. И отново имаме лакът под рамото и коленете са свити, на колене сме, вече съм ги улеснила. И така, когато сме готови, започваме с следващата страна. Имаме повдигнат таз, ръката е изпъната, като напомням коляното, таза, рамото, всичко си е в линията и започваме с лакът, коляно. Връщаме. 1 и 2. Издишаме въздуха от корема. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последно, 10. Чудесно. Пускаме долу за няколко секунди, подготвяме се за следващата доза. Тук таза е на пода, ръката е горе и вдигаме и отново имаме 1 и 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудесно. Връщаме се да разтегнем и починем. Сядаме на петите, отпускаме челото и ръцете. И сега минаваме от тази поза, минаваме на следващата позиция, където сме легнали по гръб. Чудесно. Дигаме си краката горе, ръцете горе, за още по-дълбока активация в дълбокия корем. Както знаете вече, дигнали сме ръцете и тук започваме да докосваме пода с ляв и десен крак. И редуваме ляв и десен. Коленете са над хълбоците. Много моля, не са навътре, напред. И петите са високо в линията на коляното, а не ниско. Ето така. И започваме с десен крак, ляв крак, 2 и 3, 4, 5, 6, 7. Тук, когато пускаме крака долу, можем едновременно с това да стегнем и вагиналните мускули. Става още по-силна и хубава активацията. И имаме 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Чудесно. Оставаме тук и сега изпъваме крака напред и връщаме. И отново редуваме ляв и десен. Имаме едно. Следим корема отново. Много е важно тук да няма образуване на конусче в средата на корема, да няма издуване и да няма тази изпъкнала линийка напред. Също и да не издуваме целия корем навънка. Напомням, издишаме въздуха от корема, за да няма издуване навънка, а прибиране навътре на коремчето. Иначе се обезсмисля всичко, което правя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още 10. Продължаваме. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, последна, 10. Чудесно. Почиваме няколко секунди и при следващото упражнение пускаме ходилата долу, като петата е на една ръка разстояние. Докосваме си петата с ръка. И тук вдигаме таза горе. Отново сме издишали въздуха от корема, диафрагмалното дишане. Пускаме, вдигаме краката горе. И редуваме един път, вдигаме таза, един път вдигаме ходилата. И започваме с 1. Издишаме 2. Вдишваме и издишваме нагоре. 3, 4. Вдишваме долу и издишваме горе. 5. Вдишваме и издишваме с ходилата. 6, 7, 8, 9, 10, още 10 и 9. Стягаме вагиналните мускули горе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, още 2 и последно 1. Добре, почиваме. Почиваме малко, защото продължаваме с следващите малко по-интензивни тренировки в упражнения, в които ще бъдем изправени. Ето ни отново. И сега минаваме към една поза в широк разкрач. Стъпваме хубаво широко. Като е много важно линията на пръстите и коленете да бъдат в една и съща посока, в една и съща линия. Т.е. да не са коленете навътре, а пръстите навън или обратното. Така че винаги следете да бъдат в една мислена линия коленете и пръстите на краката. И така. И тук започваме с едни хубави клекове. Събираме ръцете горе и се изправяме. Натискаме цялата тежест върху петата. И имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оставаме долу, почваме да плъзгаме ръцете нагоре и надолу. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудесно. Ръцете минават в страни. Почваме да въртим ръцете напред, като вдигаме едновременно лява и дясна пета. Имаме първо лява, после дясна и редуваме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Въртим назад ръцете. Продължаваме с петите. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дигаме дясната пета. Пружинираме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Последно. Дигаме другата пета. Пружинираме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Това беше супер! Вземете глътка въздух, глътка вода. Връщаме се в същия скрач, в същия клек. И сега много интересно, ще застана леко страни да виждате по-добре. И сега пускаме ръцете на пода, стъпваме с десен крак назад, стъпваме с ляв крак назад, докосвам глезен, връщаме се, стъпка, стъпка, горе. И започваме с единия крак на първо и след това редваме с другия крак. И имаме клек, ръцете на пода, стъпка, стъпка, докосваме глезен, връщаме, стъпка, стъпка, горе сме, долу. Отново, стъпка, стъпка, докосваме глезен, връщаме, стъпка, стъпка, горе сме, продължаваме, стъпка, стъпка, глезен, връщаме, горе сме, продължаваме, докосваме глезен, връщаме, горе, чудесно, се оправя малко климчето и продължаваме пак, долу, стъпка, стъпка, докосваме глезен, връщаме, 1, 2, горе сме и пак долу, стъпка, стъпка, докосваме глезен, връщаме, стъпка, стъпка, горе, още 2, хайде сме, докосваме глезен, връщаме се в планк, стъпка, стъпка, горе сме последно и долу, докосваме глезен, връщаме, стъпка, стъпка, това ме стопли. Обещах ви, че ще загреете тялото и то се случи. Супер! Продължаваме с следващите упражнения. Така, заставаме на единият крак отпуснати и сега имаме кръстосън назад, връщаме напред. Кръстосън, връщаме. Кръстосън, връщаме. Готови сме? Застана така. И започваме с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, десно. Връщаме се кръстосън и започваме да редуваме. Център, коляно долу, кръстосън. Център, кръстосън. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оставаме кръстосън, пружинираме, имаме 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Продължаваме. Дясно, ляво, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Център. Още 10 пружинираме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме. Това се загря бедрата. Сериозно. Чудесно. Това беше целта. Все пак. И сега имаме другия крак. Започваме пак кръстосън. Стъпка. Имаме 1. Горе.
2, горе, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Издишаме въздуха от корема. 9, 10. Връщаме се кръстоска. Имаме център. Кръстоска. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кръстоска. Пружинираме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме се. Център. Кръстоска. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Център. Център всички. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Еха. Това се запали. Това се запали цяло тяло. И сега, нека последно застанем тук с едния крак напред. На коляно сме. Имаме пускане напред, връщаме, горе, връщаме. Ето така. Пускаме се напред, връщаме, горе, връщаме. Стъпим на килимчето и започваме с едно напред, връщаме, горе, връщаме. Отпускаме се, отпускаме да разтегнем. Тук разтягаме тазовото дъно. Връщаме, горе, връщаме. Напред, връщаме, горе, връщаме. Напред, връщаме, горе, връщаме. Напред. Много важно, издишваме въздуха от корема. Продължаваме. Още едно. Стягаме. Отпускаме напред. Опа. Супер. Хайде другата страна да направим. Другия крак. И така. Стъпили сте хубаво. Важно е да минем хубаво напред. Да отпуснем тази, да усетите разтягането в флексора, в тазовото дъно. Връщаме назад. Вдигаме се с стягане отново в вагината. И пускаме. Айде. Едно. Горе. 2. Айде още. Могат всички. 3. 4. Издишаме въздуха от корема. Напълням. Издишваме въздуха с повдигането. Стягаме вагината. 5. Там сме. Още. Работим заедно. Работим. Последни 2. Хайде, дайте ми 2. 2 хубави, качествени да се броят. И последно. Оп. Супер. Момичета, това се беше една много яка тренировка. Виждаме, цялата съм ви вода. Като за първи ден усещам, честно да ви кажа, и тазовото дъно, и дълбокия корем активирани, стегнати, надградени. Усещам ребрата със сигурност, усещам ръцете. Да, запалихме, загорихме малко калории. Така. Момичета, който остане с мен в следващите 10 дена, ще продължим, ще обясня отново как се случва точно самото дишане, как се случва активацията в тазовото дъно, в дълбокия корем. Това сме го правили много подробно в курса базов, но който не го е направил, сега ще има възможността малко по-интензивно да го направи и да ги адаптираме всички тези упражнения в следващите упражнения. Като тук ще правим нечовешко стягане, да, ще бъде супер, ще усетите много голяма разлика в следващите 10 дена, даже повече, тъй като съм ви подготвила и 2 тренировки бонус с разтягане и мобилност на тялото. Ако питате мен, аз бих правила само разтягане и мобилност, тъй като това е нещо уникално, но това си лично мое мнение. За вас правя всичко и най-вече това, което наистина работи, със сигурност работи.
Така, нека да разтегнем малко. Сядаме удобно. Така, наместваме се удобно. Нека разтегнем дълбоките коремни мускули в едната страна. Няма търпение за следващата тренировка. Утре. Още веднъж разтягаме, хубаво поглеждаме към тавана. Пишете и коментирайте, момичета, как се случва, какви са вашите отзиви, успявате ли да активирате и координирате тялото си, успявате ли да стегнете, наистина да усетите в дълбочина как вашето тяло собствено отвътре, но уникално е чувството наистина. И това да имаш мускулна треска на дълбокия корем е нещо много интересно и много готино. И нека разтегнем още малко. Имаме другия крак. Супер. Хайде да легнем по гръб. Дигаме коленете и тук хващаме глезените или ходилата, който иска. Повдигаме нагоре, ето тая поза, щастливо бебе, който я знае, тук отворени. В тази поза разтягаме прекрасно тазовото дъно. Така че, както ви казах, много е важно, както да активираме, така и да релаксираме тазовото дъно. Може и да разтегнем малко, да изпънем краката. Чудесно и прекрасно е. Обръщаме се да се изправим. Сядаме с широк разкрач. И се отпускаме леко. Колкото да усетим разтягането, не е необходимо да създаваме допълнително напрежение с това разтягане. И събираме краката. Нямам търпение да ви видя в следващата тренировка. Пишете и коментирайте. Пожелавам на всички прекрасен, усмихнат и щастлив ден. Обичам ви много и до утре!